В днешната тренировка състезателите на баскетболен клуб Берое представиха и новите екипи на отбора за сезона в Националната баскетболна лига, които са в нетрадиционния милитари стил. За продължаващите проблеми с контузени състезатели за предстоящия матч с Левски говори треньорът Атанас Радев. За сега единственият сигурен, който няма да играе, Петър Загоров. Рост има, Слав Алексов има проблем с ребрата и може би и той няма да играе. Тишо го такова. Тишо, Желев го опъва доктора. Просто 50 на 50 са останалите. За сега ги броим в групата, но не знам дали дори трябва да ги рискуваме за този матч. Сега все пак играем срещу вице-шампиона. Тази година хвърлиха доста финанси за подобряване на отбора. Така, основните им цели са шампионска титула и мисля, че не е момента да таковаме, нали? Да рискуваме здравето на нашите състезатели срещу този отбор. За очакванията преди старта на сезона разказа и едно от новите попълнения Тихомир Желев. Тук се чувствам доста добре, спокойно ми е, няма напрежение. Отбора се разбираме много добре с момчетата. Така, като колектив сме много добре. За матча с Левски мисля, че още не сме достатъчно подготвени. Нали? Последните контроли играхме без няколко основни играча, включително и аз. И надявам се да се представим на ниво и да покажем добра игра най-вече. След гостуването си на Левски в първото домакинство за новия сезон Беро играе с рилски спортист на 26 октомври от 18 часа.